Колеги, завихме много силно! Колеги! Дръжте се, мъжки! Дръжте се, мъжки! Дръжте се, мъжки! Окей, играчи! Днес ще съм пилот, защото аз съм най-добрият пилот. Няма по-добър пилот. Аз сам си карам. Сам си пилотирам самолетите, когато пътувам. Никога не се качвам на самолет, пилотиран от друг. Сам си го пилотирам, защото не вярвам на други. Защото аз съм пилота, който трябва да бъде пилот на моя самолет. Както съм си капитан на кораба майка, така съм си пилот на моя самолет. Обаче преди да играем играта, да ви кажа, че имаме Discord сервер най-после. Ицака и Павел Колев. Ето, тук има играчи. Членовете също, членовете тук ще си имат отделен канал, където да си пишем. Точно заради това и членството, да си пишем. Ето, това е за социалните мрежи, може да си пишем в Discord, защото е най-лесно. Тук има Voice канали, мега играчи. Ето, сега се включих. И когато играем игри с мега играчите членове, ще играя на лайв стримове заедно с мега играчите, когато ще играем игри, естествено. Не всеки стрим играем игри. Тук мемета, чакайте да ви видим меметата. Когато някой низък, срещне някой още по-низък. Ха-ха-ха! Когато си видиш, те сте по математика. А-а-а! Това съм аз и Ивана. Прати някакви снимки и така нататък. Обогатете ми меметата! Обогатете ми меметата! Какви са тия мемета? Това мемета ли са? Това са 3 мемета. 4. Искам още. Линк в описанието. Няма да се тренирам, защото съм най-добрия в историята. Айде, България. Ето, София. София. Депарчър. От София до Каменец. Долна Митрополия. Аз съм от Плевен. Отиваме до Долна Митрополия. Arrival. От София до Долна Митрополия. Айде! Понеже може да видим къде живея. Моя роден град. Плевен, ще летим до Долна Митрополия. Много ми е готино. Сега ще летим. С къв самолет ще летим обаче. Искам с такъв да пръскам. А то много бавно. За 11 минути пише, че ще стигне. Майко. Играта е направила абсолютно целия свят. Мога да отидем навсякъде да отидете. Сега искам да отида в моя роден град. Да видя моето село Рибен. Къде съм пораснал? Къде бубката ми е решила, че ще стане по-голяма? Ха! Това ли е летище София? Sierra X-ray Golf, Sierra Alpha ready for departure to the east at runway 27. Не съм дал на максимум графика, защото... забива. Ето, с това малкото самолетче. С малкото самолетче. Не съм дал на максимална графика, защото няма да издържи моя слаб ком. Ready to fly. Вместо да дам 170 лева за играта, можеше да си купа видеокарта. Аз съм най-добри. Аз знам как се прави. Всички на борда, тук ли сте? Това е моя самолет, моя личен самолет. Добре. Даваме на газ, на макс. Паркинг брейк. Контрол. И нам дел. Тръгнахме. Тая камера не ми харесва, тая по-ми харесва. Сега ще хвъркнем! Трябва да караме надясно! Уи! Дами и господа, за пореден път не успях да вдигна самолета, но това не трябва да ни плаши. Газ на макс. Всички наред ли са? Кога беше? Това е вашия капитан, говори Христо Стефанов. Моля всички, които са на борда, да затаят дъх, защото това ще е едно велико пътешествие. От София до Плевен. Благодаря ви. Отдясно от вас може да видите гора, отляво може да видите Витоша. Излитаме, готови ли сте? To take off на 8. Прибираме колесниците, всички може да видите. Колелата се прибира. Флапс. Прибирам флапс. Добре, сега трябва да завием. Как се вдига носа? Добре. Трябва да ходим към изход. Да не се забием, да не се забием, моля де. О, тук го спасих!
А, правим лупинг, за да ви покажа как се прави. Успяхме да завием. Ще успеем ли да стабилизираме? Колеги, завихме много силно! Колеги! Дръжте се, мъжки! Дръжте се, мъжки! Дръжте се, мъжки! Ще се спасим! Колеги, дръжте се, мъжки! Дръжте се, мъжки! Дръжте се, мъжки! Понеже разбрахме как се лети с този малък самолет, нашият личен самолет, взехме другия личен самолет, Airbus A320. Ето, вече сме с пътници дори. Говори вашият капитан. This is your captain speaking. We are leaving from Sofia. Fasten your seat belts. Have a nice flight. Говори вашият капитан. Гнете коланите. 10 часа. Долна Митрополия. Благодаря ви. Приятен полет. Тук е с тази ръчка. С тази ръчка се кара. Добре. Газ. О, два двигателя. Така. До край. Така, всичко е наред. Ще излетим от София най-после. Ще се приберем у дома. Така, готови ли сте всички? Ой! За какво завива това така, бе? Това е вашия капитан. Всичко е наред. Караме спокойно. След малко ще излетим. Ето, дръжте се, мъжки. Дръжте се, мъжки, дръжте се, мъжки. Така. Ready for take-off. Ready for take-off. Излетяхме. Излетяхме. Двигателя не умира. Защо? Защо двигателя не умира? Аз съм го вдигнал. Спокойно, всичко е наред. To retract landing gear. Окей. Махаме лендинг гира, излетяхме, вече сме над подуене. Къде е Левски? Къде е стадион на Левски? Така. Това е вашия капитан. Събираме още скорост. Мале, тая игра ми засича. Искам нова видеокарта. Кой ще ми подари? Той ще ми даде пари. Летим над Велика София. Не знам кой квартал е този. Къде е парламента? Тук е гарата. Това е тук гарата. Това е някого. After completing... Добре. Излетяхме, там Витоша. Какво значи оверспид, бе? Как? Airbus Alpha Sierra X-ray 320 is type Airbus A20 and 6 miles west of Sofia 2600 feet. А, трябва да литна малко. Този малко по-трудно се управлява. Абе, какво оверспид, бе? Мъкни, къде съм? Така, трябва да изправим самолета. В обратна посока сме. Виждате, Великата България. Ето, там е Плевен. Идваме към Плевен. Как да разбера, че джойстика е по средата? Това е много досадно. Не знам кога ми е по средата. Виж, сега ще завие натам. Сега ще завие наляво. Глупав самолет. Сливница. Виждате, тук е Сливница. Всичко е под контрол. Гаргите са рошави. Плевен вече е фактор. Летим точно право към Плевен. Много ме дразнат тия контроли, бе, брат. Какво става? Къде съм? Виж го, тоя лост. Аз не знам кога е точно по средата тоя лост. Летим над магистралата. Наближаваме. Стабилизирахме самолета, всичко е под контрол. Всички пътници да бъдат спокойни. Самолета лети. Къде сме, не знам. Нямаме карта. Но вече сме почти по средата на пътя.
Искам да летна над Плевен. Аз ще приземим Боинг, а т.е. Airbus. Още много малко остава. Ето, това е Дунавската равнина. Виждате, красива е. Трябва да направим един голям завой. Ето го Плевен! Ето го Плевен! Не! Не! Успешно приземихме! Това кое село е? Успешно приземихме... А, то бус. Скъпи гости, решихме да се отбием в едно селце, близо до Плевен. Не знам кое е то. Но което иде. Спокойно. Ще излетим от тук. Всичко беше наред, драги пътници. Всичко беше в реда на нещата. Спряхме точно там, където трябваше. На много малко от Плевен бяхме. Но нищо, сега ще отидем в Плевен. Но ще сме с нашият личен самолет. Здравейте, тук долу на Метрополия, където се състезават с мотокрос. С моя личен самолет летим. Накъде е София, накъде е Плевен, искам Плевен да отида. Така, успешно излитаме, уважаеми приятели. Отиваме в Плевен с моя личен самолет. Ето и ще ви покажа аз къде живях. Ето го и моя роден град. Дали това е Плевен? Точно така, ето. Ето панорамата. Панорамата е тука. Аз съм тука, ЖКК и лъка. Спокойно. Какво се случва? Всичко е наред. Ще стабилизираме. Оверспид. Няма да се блъснем. Ще литнем. Спокойно. Нищо не виждам, какво се случва. Ето го пътя към моето село. Трябва да е той, ако не е той, съм много тъп. Славовица, Рибен е близо до Славовица. Ето тук някъде. Над кое съм? Ако знам над кое съм, супер. Това сигурно е тръстеник. Значи от летището трябва да е от тоя или по тоя. От по тоя път. Кой е тоя път насам? Ето тук е Рибен. Ето го Рибен. Подем! Това е Рибен! Айде! Абе, този самолет много ма дразни. Моето село най-голямо! Че яко! Ето го стадиона! Слизам да кацам в Рибен. Моята къща е тука някъде. Абе, къв lower speed, бе. Оверспид. Ето, това е моята къща. Бягай, че не виждам къщата. Ето е къщата. Гората. Супер, разбихме се в Рибен. Моето село най-голямо. Благодаря, че гледахте. Абонирайте за канала. Кажете да играе и тая игра на стрим, мога да играя също. Само трябва да взема хубава видеокарта, защото ще умре. Вземете си тениски, мениски. Обаче трябва да се науча да караме така бавно и да мина над моята къща. Да мина е така и да видите вашата къща и да кажете, това беше моята къща. И цак ти мина над моята къща. Айде, чао.